Чичо, тук слагаме още 50 евро. Става 200 за един човек. Трябва тук много жестоко да бъркаме. Айде, давай сега. Давай, вече който пада. Давай. Това ли си избра? Сигурен ли си? Давай. Така, човекът, който печели 200 евро ваучер от магазин Балкан, се казва... Не знам как се казва. Стоил ли пише така, брат? Я да видим. Стоил, ето. Стоил Амбилиго. Мисля, че се казва Стоил. Амбилиго пише. Амбилиго. Така, 1, 7, 8. О, да, ще има още тегляния. Чакайте да ги върнем. Ай, сега както разпилявате, да се съберете по пък За 200 евро трябва да има яко... 7, 8. Отдолу има още тази тема. Вдигнете. Така. За тебе имаше май по тебе, мамар. Няма. Турбишката там Къде е. е? Аз вече. Няма. Димито? Ало, търсиме Стоил. Супер, че дигаш, приятелю. Ще звъним ти от магазин Балкан в Норщаб, българския магазин. Ти печелиш, приятелю, нашата голяма награда. Това е 200 евро ваучер за пазаруване. Така, работиме до... половин час сме още тук. Ако успееш да дойдеш, е добре. Ако не, отваряме врати на 5 януари пак за вас. Може и тогава да. Да. Няма проблеми, приятелю. Бъдете живи и здрави, весело посрещане на новата година. Сала, кажем, гърши си не. Айде, чао. Така, 200 евро. Сега, паричните награди са приключени. Да аплодираме печелившите. Браво! Браво!